Общинския съвет във Видин приема наредбата, но пчеларите разбират след месеци. Ние имаме колеги, които са регистрирани животновъдните са обекти в населени места. Моя един животновъден обект в населено место и аз имам там много малко семейство. Но притеснява всички останали хора, които имат, да кажем, по 50, по 60 кошера и те ги гонят от селата. На местно ниво се взема решение и след месеци случайно се разбира, че нещо такова се е случило. Самото решение на Общинския съвет е незаконно, защото противоречи на националното законодателство. Има закон за пчеларството, който чисто юридически е над една регионална наредба. Основният проблем за пчеларите след приемането на тази забрана е охраната, ако пчелините са извън населеното място. Когато пчелин е извън населеното място, няма кой да го охранява. Той става много лесен за кражба. Кражби има ужасно много на кошери, почти нито един от тях, много малко процент от тях са разкрити. Пчеларите настояват в най-кратки срокове местната власт да отмени забраната. Както виждате, реакция за момента няма никаква явно. Не сме приоритет, нали? Те хора се припитават с това за собствени нужди, да продадат някой бурканче мед, да изкарат някой лев. Ние фактически започва кмета на населеното место, трябва по някакъв начин да ги изгони, защото наредбата важи за общината. Екипът ни се свърза с някои от общинските съветници в местния парламент, които се ангажираха да проведат среща с представители на бранша и да съдействат забраната да бъде отменена.